Абе, много смело нападате градския транспорт, бе. Ден през ден чета как бързали, закъснявали, пропускали спирки, не работили машини, не работили климатици, не отваряли всички врати, погледнали си за малко телефона на светофара. Ще кажете, че всички вие сте перфектни и никога не грешите и си търсите само сензация в социалните мрежи. Сега не казвам, че всички шофьори са светци. Естествено има много хора, които не трябва да са задоволна. Обаче ви давате ли се сметка, че тези хора са всеки ден, по цял ден в трафика, на пътя, на стреса, постоянно ги засичат и скачат им пред автобуса, никой не дава предимство. Вие знаете ли какво е 20 тонна машина да спре? Това не е леката ви количка, с която сте решили да отидете до местния хипермаркет. Постоянно се качват агресивни пътници, пияници, които искат да ги бият, защото видиш ли ти, шофьора на градския е виновен за гадния ми живот с извинение. Вътре е пълно с десетки хора, за които шофьорът отговаря. И сега ще кажете ми той да не е ставал шофьор на градския. То ако тръгне така да се разсъждава за всяка работа, която си има както плюсови, съответно и минусови, то никой не трябва да работи. Искам преди да съдите някого да се замислите, да се поставите на негово място и тогава да пишете нещо.